Казвам се Калина и днес е четвъртия рожден ден на моето носле и дойдох да го отпразнувам с прекрасния екип, благодарение на който се здобих с него. Бих искала да разкажа малко за моето преживяване преди, по време и след самата операция. Още в София се срещнах лично с доктор Дилбер и покрай всички така уточнения, въпроси от моя страна по време на консултацията, почувствах, че след търсенето, което съм направила за доктор, той е моят човек. Наистина доверието, което събуди в мен и цялата увереност, която излъчва се като специалист, не е оставило никакъв момент, в който да се колебая, че точно той трябва да направи тази промяна в мен. Минаха, може би, 2-3 месеца преди да успея да си запиша час, тъй като има доста желаещи, както видимо и в момента. Дойдох много спокойна, много щастлива, че ще направя това нещо за себе си. И начинът, по който ме посрещна екипа, целият ми престой тук, беше за мен едно много положително преживяване. Никога не погледнах на него с притеснение, като към медицинска намеса. Дойдох тук един ден предварително, направиха ми пълни изследвания, видях се с доктора на фотошоп, ми показа различните варианти, по които може да се оформи нослето, кое ще бъде най-добро за мен. След това се срещнах в болницата с анестезиолога и част от останалия екип, който присъства на моята операция. И вече на следващия ден сутринта пристъпихме към съществената част от занятието. Преспах в болницата, след операцията не съм имала дискомфорт единствено, разбира се, повече ми се спеше от упойката, което е напълно нормално. На следващия ден ми списаха, станах, изкъпах се, облякох се съвсем нормално и спокойно и се прибрах да си почивам още маничко в квартирата. На седмия ден ми махнаха лонгетата и тампоните. На следващия ден и шевовете и се тръгнах в България само с една лепенка и без никакви видими следи от операцията. Първите дни имах леки оттоци, но за около 2-3 дена започваха да избледняват и наистина до седмия ден просто изчезнаха. С течение на времето нослето ставаше все по-хубаво, по-финно, възвърна се чувствителността на абсолютно на целия нос. И наистина го чувствам като моя си нос, а не като този, който имах преди това. Мога да кажа на всеки, който би направил тази крачка за себе си, че това е да се почувстваш красив и в кожата си е подарък, който всяка жена трябва да си направи, за да има увереността и положителната емоция и усещане към нея и към света.